Достъпността, енергийната ефективност и доброто управление на разходи позволява на дружеството единствено от всички оператори да не е искало увеличение на цената за 2022 година. Запазихме изпълнението на планираната инвестиционна програма при една от най-ниските цени на ВиК услугите в страната и в Европа. С удължаването на концесионния договор ние се ангажираме да инвестираме 634 милиона лева до 2034 година, което е 53 милиона лева годишно, от които 11 милиона лева в нова канализация всяка година. Да запазим и надграждаме надъжността и високото качество на услугите чрез дигитализация и автоматизация на технологичните и административните процеси в компанията. В пълно съответствие с закона за концесиите, дружеството ще продължи проектите за подобрение на ВиК мрежата и в следващите 8 години. Компанията е създадена през 1853 година и предоставя водоснабдителни услуги в градовете. Веолия вече е шампион по екологична трансформация със своите 2020 служители по света в повече от 50 държави. Групата създава и предоставя кардинални решения в сферата на управлението на водните ресурси. От дружеството заявиха, че са вложили много усилия в постигане на енергийната независимост. До 2040 година всички големи пречиствателни станции в Европа трябва да покриват изцяло своите енергийни нужди, а в България това вече е постигнато.